Икономическа полиция в Кърджали проверява сигнал от кмет на село за натиск от страна на общински кмет заради изборите. Случаят е от община Ардино, а по него предстои проверка на прокуратурата. Нетко Узунов, който 33 години е избиран за кмет на село Ейновче от ДПС, заявява, че се отказва от партията, а по-късно открито започва да симпатизира на Румен Радев. Промяната в политическите му възгледи съвпада с разпоредена от общината проверка на няколко необитаеми сгради на бившия рудник, станали негова собственост месеци по-рано. И по такъв начин ми се оказва натиск. Фактически има плаха, че ще бъдат съборени. Кметът на Ардино Изет Шабан отрича. По думите му, общината не за първи път праща предупредителни писма за тези имоти. Какво да направим? На Горубсо да пишем писма и сега до Нетко да не пишем никакви писма, за да предприеме някакви мерки. И още, според кмета на Ейновче, в община Ардино парите по капиталовата програма стигали до селата според броя на гласовете за ДПС. Колкото гласове имам за ДПС, говоря за примерно 3 избора. Местни, парламентарни и евроизбори, събират се гласовете и се делят на 3. И на база това число получавам финансиране. Кметът на Ардино отрича и казва, че парите за ремонти се харчат според нуждите на селата. И това е някакво скалъпено нещо, с което опитват да ни вкарат в някаква такава тема. За BTV новините от Ардино, Мария Георгиева.